Нещо ново в наличност при нас. BNT супресорчета 30 калибър. Изключително здрави, надежни. Леки. Това е за транспорт. Ето ги, много е компактен. И най-готиното е, че резбата е и типа на супресора е тип фронт. Тоест много лесно може да сменим тази втулка, която е крайната. Ако имаме различни пушки в различни резби, без да е нужно да закупуваме нов супресор. Не е добре да се сменя постоянно, но примерно имаме пушка, продаваме, взимаме друга пушка. Просто си купуваме нова втулка. В случая тук е 15 по 1. Имам вариант в 14 и 5/8 на 24. Така, държа го наобратно. Ето. 30 калибър. Brigade and Tomet. Много интересна конструкцията. Тествахме ги, доста добре заглушават. Препоръчвам. Това е.